социологията. Таблиците показват социологически проучвания. Тази таблица показва нас. Къде сме? Аз съм червеното, ти си синьото. Абе, това много почти щеш да ме обладае, ти стоиш като пън. И какво трябваше да направя? Еми, да му отнесеш пичовската глава, например. Тук яката си ти, шутовете ги раздаваш ти. Що, аз ли съм мъжа в нашата двойка? Ми нараняваш ме понякога. Извинявай, не исках да те засегна. Не бе, физически ме нараняваш. Когато ние двамата... Погледни! Това от мен ли е? Не, от баба ти е. Знаеш ли кога е това? От вчера. От вчера, когато ти се беше качила отгоре, пък аз се бех оганал така и с сокоисти, с плачката, с портокалите и с банана. На черджето в банята. Чакай малко. Барпота беше преди това. Това ми е от барпота. Извинявай, не знаех, че си толкова крехък. Сега вече знаеш. И не ми е само това. Знаеш още колко такива? Знаеш? Погледни. Това е от предишен път. Това да не биде от... Да. Там, с покривката, надолу под масата, около крака. Да, около крака на стола, точно. Беше хубаво. Нали? Нали беше хубаво? Да, бе, хубаво беше. Ма, просто трябва да си по-внимателна с мене, малко по-нежна. Мале, по-леко, ма! Как по-леко? Така ли? Я пак. Я още веднъж. Нищо не усещам. Това е по-леко. Различно е. Какво ще кажеш да си го караме както до сега? Да. Тук ясно личи, че инцидентът Анелия рязко смъкна нивото на нашите взаимоотношения. Накрая стигаме до настояще, от което се вижда малко покачване на нивото на интереса от твоя страна и почти нулев резултат от моя страна, което е обяснимо, имайки предвид тоталното недоразумение около проблема Шекспир и инцидента Анелия. Въпроси? Отсъства един важен момент. Имаш предвид грешката, че си легнахме заедно. За мен не беше грешка. Тия да ги разказваш на Анелия, не на мен. Други въпроси? Защо моят цвят е син? Момиченцата в червено, момченцата в синьо. Нарочно си ме сложила в синьо, защото знаеш, че не обичам този цвят. Синьо! Мъжете в синьо! Ти мъж ли си? Питам, мъж ли си? Или трябва да задам този въпрос на Анелия? Не бъди толкова злобна към нея, братовчетка ти е все пак. Каква братовчетка? Вашата връзка беше по-кръвна, отколкото е нашата. Ние нямахме връзка. Нямаме и сега. Тогава, защо се чувствам толкова обидена? Защото с теб имахме връзка. Имаме и сега. Вече не. Аз съм различна, ти също. Заповядай. За спомен. Имаме и по-добри спомени.